Този ден в България се отбелязва Деня на архитектите, строителите и зидарите. Веселин Отанов е един от архитектите на Асеновград. Професията архитект е много важна и много интересна професия, защото преди всичко архитектурата е едно изкуство. И като всяко едно такова изкуство, това означава, че главно действащо лице е един артист. А земята е платното, върху което един архитект може да се развие и да покаже своето творение, своята сграда. Именно обаче в този ред на мисли, неговата роля е много важна, защото той трябва да култивира обществото и да покаже тенденциите, да ги научи за красота, да ги научи за функционалност, така да си изгражда сградата, че тя да бъде както сега модерна, така и след години, оставайки на поколенията, отново да има своята функционалност, своята красота и да носи момента, в който тя е правена, но да носи искрицата, духовността, да носи всички положителни качества от историята, пренесени в съвремето и съответно след това в бъдещето. В днешното съвремие архитектът се изправя пред най-малко предизвикателства. Налага се да бъде мениджър между всички онези етапи, през които минава един проект. Архитектът е връзката между инвеститора, конструктора, електропреносното дружество ВиК, общинските администрации и други по веригата за реализирането в срок и качествено на проекта, сподели архитект Отанов. В този ред на мисли координацията между отделните специалности е много важна. Защото, за да имаме една добра сграда, трябва да има една добра конструкция. И съответно ние като архитекти, с съвместната ни работа с конструкторите, гледаме да постигнем най-добрия баланс между устойчивата сграда, даваме идея за конструкцията, и тази конструкция, съобразена с функцията, по никакъв начин да не пречи на нейните обитатели. Също важи и за другите части, за ВиК-то, за електрото. Без нито една от тези звена, една сграда не може да бъде достатъчно добре функционална и съответно ползотворна след нейното въвеждане в експлоатация. Дори нещо повече. Нашата роля е да следим този целият процес, но и дори след това, ако възложители имат желание, ние да правим все повече подобрения, отново с цел по-дългосрочното използване на тази сграда. На колегите архитекти, на строителите и зидарите по повод професионалния им празник, архитект Отанов пожела да бъдат преди всичко живи и здрави. Да работят все така усърдно в своята професия, да се раздават е много важно и да знаят, че крайна сметка всичко, което правят, остава и след тях. И когато всеки един колега, който така занимава активно с проектиране, да мисли не толкова за собствените неща, които харесва, а да помисли какво като цяло би се харесало на обществото, от какво има нужда обществото. От една устойчива архитектура, от пространства, които са все по-природосъобразни, да се използват все повече материали, които са естествени, като камък, дърво, стъкло.